Здравейте! Днес сме с господин Андрей Ковачев, който ни е на гости на нашия подкаст Избери бъдещето, гласувай сега. Господин Ковачев притежава диплома по биология от университета на Саарламанд, Германия, като малко по-късно защитава докторат в същия университет. Владее свободно английски, немски, френски, руски и испански език, като през 2019 година е избран за член на Европейският парламент и съответно през последните 5 години е член на Комисия по вътрешен пазар и защита на потребителите, също така член на специализираната комисия по въпросите на външната намеса, включително дезинформацията, и заместник член на Комисията по международна търговия и Комисията по външни работи на Европейският парламент. Благодаря ви, че днес тук сред нас, за да може да ни помагате да разясним на по-широко общо достъпен език процесите, които са на ниво Европейски парламент. Аз ви благодаря за поканата и за това, че ще може да си поговорим по тези много важни теми. Европа не е нещо извън България, ние сме Европа. Европейските институции не са чужди за България, те са вътрешни за България, и Европейския парламент, и Европейската комисия, и Европейския съвет. Това не са някакви, как да кажем, марсианци, които са в Брюксел кацнали или в Страсбург, които ни диктуват какво да направим или ни заповядват какво да направим. Ние самите чрез нашите избрани представители, било то в българското правителство или българските членове на Европейския парламент или избраният от България български еврокомисар, участваме активно в съвместното взимане на решения на европейско ниво, като добавяме допълнителна стойност към усилията на всяко национално правителство да подобрява икономическия, социалният живот на всяка страна член. Абсолютно съм съгласни. Дали може да продължим разговорът на ти? Да, разбира се. Добре, страхотно. По всяка вероятност нашата аудитория би желала да разбере всъщност как се справиш с целият този workload, който тече в Европейският парламент, доклади, становища, срещи с граждани и участие имейли, в комисии, които най-вероятно те затрупват. Да. Всъщност, те може ли да предадете вашето ноу-хау? Да, наистина контактите, информацията, поканите валят събота, неделя, през нощта, през делничен ден. Много интензивна, изключително интересна е работата на членовете на Европейския парламент. Не е монотонна, не е скучна. Срещи с най-различни хора от Европейския съюз, извън Европейския съюз, с хора от политически среди, финансови, в индустрията, в отбраната, разбира се, сега е изключително актуална тема, с медии, и няма как да нямаш екип, с който да работиш, които да следят. Много са важни сътрудниците на членовете на Европейския парламент, да работят добре, за да не изгубиме някое от информацията, която всеки дневно и денонощно получаваме. Но по темите законодателство, Европейският съюз е към момента организиран като законодателните актове се приемат с съвместно взимане на решения от съвета и от Европейския парламент, като комисията е предлагаща по мандат на съвета на нов законодателен акт. Когато има такова предложение за законодателен акт, той идва в парламента, се разпределя за съответната ресорна комисия и политическите групи в Европейския парламент решават кой да бъде докладчик, кои да бъдат докладчици, така наречени докладчици в сянка от съответната политическа формация. Но има и много незаконодателни актове. Сега от моя гледна точка, за съжаление, Европейския парламент няма компетенции в областта на отбраната и на външната политика, няма законодателни компетенции и в областта на данъците. Това означава, че има незаконодателни актове. Въпреки всичко, ние приемаме множество и незаконодателни резолюции, както в последната сесия, миналата седмица в Страсбург. Приехме няколко такива по отношение на руската намеса в вътрешните работи на Европейския съюз и по отношение на така наречените избори за президент в Русия, както и по отношение на нападението на Иран срещу Израел и, разбира се, ситуацията с моряците, които бяха взети за заложници в Червено море.
и корабоплаването там, застрашаването от страна на Иран на корабоплаването в Червено море. Така че законодателни и незаконодателни актове. От друга страна, членовете на Европейския парламент извършват и парламентарна дипломация. С срещите ни с колегите от Конгреса, например, аз съм и член на делегацията за връзки с Съединените щати. По отношение на разширяването, много важно, бях избран за говорител на Европейската народна партия по отношение на Средиземноморието и разширяването към Западните Балкани, постоянни контакти с колегите от страните кандидати за членство и, разбира се, представители от Северна Африка по отношение на миграцията. Миграцията беше и ще остане една от основните теми, която е важна за европейските граждани. Защото две са темите, с които мисля, че повечето от политическите партии влизат в предизборна кампания. Това е физическата и социалната сигурност на гражданите. По отношение на физическата какво се случва с миграцията, как се интегрират мигрантите, които идват в Европейския съюз, кои имат право да останат. Новия пакет, който беше гласуван и който заменя старото Дъблинско споразумение, дава някои по-добри решения, отколкото сега. Например, общо опазване на външните граници с мобилизиране на европейски средства за изграждане на инсталации по границите и тяхната поддръжка, общи процедури да имат във всяка страна, член да има еднаква процедура по признаването на това дали някой има право да остане или не, по възможност изнасяне на тези центрове извън Европейския съюз, както направихме с Тунис, сега с Мавритания и, разбира се, с Турция, която е пък за нас важен сътрудник. Тук мога да говоря много неща на темите за прекратяване на трафика на хора срещу криминалните банди, които се участват в това. И само ще допълня и започваме други теми за това, че криминално проявени мигранти трябва да губят правото си на политическо убежище. Ако някой злоупотребява с възможността да получи закрила от Европейския съюз, като участва в криминални дейности, то той губи своето право. По всяка вероятност си личи, че всъщност е имало и много преговори. Много тежки преговори по тези теми, не само по тези теми. Аз този мандат бях докладчик по някои много интересни досиета. Вие споменахте, че съм член на Комисията по защита на потребителите. Бях докладчик по темата с единното зарядност. Виждам, че всички имаме мобилни телефони. Европейския съюз успя да наложи нашия стандарт, който да стане и глобален стандарт за USB Type-C, не само за мобилни телефони, но и за всякакъв вид устройства, включително и за лаптопи. Това е достижение някакси, да кажем, на Европейския парламент, защото поискахме не само за телефоните, но и за всички други устройства да имаме единно зарядно. За изграждането на Европейски здравен съюз, много важно, защото в край на краищата всеки един европейски гражданин, но в същото време е и пациент някога в своя живот. Добавената стойност на Европейският съюз е много важна към усилията на националните правителства. Създадохме и бях докладчик за темата за европейското здравно пространство. Какво означава това? Нашите здравни данни. Било то кръвни изследвания, било то рентген или ядрено-магнитен резонанс, каквото и да са ни направили като изследвания, ще върват заедно с нас навсякъде, където се намираме в Европейския съюз. И първо така по-бързо, ако се наложи, не дай си Боже, вие сте на екскурзия, примерно в Швеция и ви се наложи нещо, то тогава тези шведски специалисти ще имат достъп чрез интероперабилност между облаците националните, където са тези данни, с българската база данни и ще може да по-бързо да вземе решение какво трябва да се направи, без да се повтарят тези изследвания. Мобилизиране на европейски средства за по-ефективни лечения на социално значими заболявания, онкологични, сърдечно-съдови. Там е голям проблем за България. Смъртността при сърдечно-съдовите заболявания в България, ако средната за Европейския съюз е 35%, България върви към 55%. И превенцията
маркирам като нещо, което дава Европейския съюз много положително в борбата за по-добър здравословен начин на живот. Изключително много са темите, по които европейските депутати работят. Но мисля, че най-важното е, преди да влезем, може би, в някои от темите в по-голям детайл, е въобще генералния въпрос. Защо е по-добре да сме в Европейския съюз? Защо този блян на нашите възрожденци да бъдем равни с другите европейски народи, на нашия, бих казал, идол и герой Васил Левски, на всички от 19 век възрожденци, които са се борили за независима България, свободна и независима България, се осъществява чрез Европейския съюз. Защо как да кажем, великата цивилизация на Европа решава след ужасната Втора световна война, и въобще не само Втора, Първа световна война, Балкански войни, междусъюзнически войни. Между другото, историята трябва да се знае. Историята трябва да се знае. Има една много правилна мисъл, който контролира наратива за историята, той контролира настоящето и бъдещето. Пак ще го повторя. Който контролира наратива за историята или разказа за историята, той контролира настоящето и бъдещето. Ако трябва, ще го потрете, защото това е супер важно, както някои смятат, стига сега, какво ни занимаваш с история? Но тези, които се опитват да манипулират историята и да представят исторически събития по политически угоден за тях начин, съответно се опитват да променят обществени нагласи в днешния ден и да печелят по този начин някакъв политически дивиденд, променяйки геополитическа ориентация на съответната страна, в конкретния случай за България. В конкретния случай, разбира се, става въпрос за комунизма, разбира се, става въпрос за наслагваните по времето на комунизма догми и фалшификации на историята. И не, ние демократите искаме да променим историята, да кажем така, вие комунистите я променихте, и сега искаме обективен прочит на това какво се е случило след черната дата 9 септември в България, откъсването на България от европейската цивилизация. Затварям скопата за историята, защото смятам, че е много важна тази тема, особено за младите хора, особено за работещите в образователния сектор, за учителите, пък те имат огромната отговорност да предадат обективно случилото се в последните 100 години. Но да се върнем, защо се осъществява мечтата на нашите възрожденци. Защото въпреки несправедливите договори, въпреки Ньойските договори, въпреки Парижките договори, европейската цивилизация решава, че не с война, а чрез свобода ще успеем да живееме свободно, движейки се свободно, движейки стоките, финансите пак свободно, избирайки където искаме да живееме. И тогава границите, които някои смятаме и не само някои се смятаме за несправедливи по отношение на последните 100 години, ще останат една символика, но ние ще сме свободни да решиме дали да живееме от тази страна на границата и от тази страна. Дали когато да кажа, социалният и икономическият възможности от двете страни на границите, защо го да е еднакви, то няма да има кой знае какво значение, както е в момента между Белгия и Нидерландия или между Белгия и Германия, само по смяната на табелите по населените места може да разбереш, че си преминал някъде другаде и хората въобще не смятат, че вече трябва заради граници да умират милиони хора, да има огромни страдания, въпреки че ние смятаме, че някой договор в миналото не е справедлив, но това може само чрез европейската интеграция да бъде променено. Това е едната страна, ако искате, исторически
обосновка защо Европейския съюз е единственият цивилизован отговор на ужасите от 20 век. Другата страна е, разбира се, икономическата. Много е по-добре да сме заедно в един общ пазар, където да търгуваме, да налагаме високи стандарти на нашите стоки и услуги, да увеличаваме нашата конкурентоспособност прямо останалия свят, да сключваме, разбира се, търговски споразумения с различни части на света, да увеличаваме нашият общ пазар, всичките други елементи, разбира се, да внимаваме за околната среда, да пазиме основните права и свободи на гражданите и ако искате да го обобщиме, да пазиме демокрацията, която, да, може би не е и няма идеален вариант. Значи идеалният вариант е рая или на небето, ако някой чака но няма как нито комунизъм, пък най-малкото е комунизма идеалният вариант. Значи, практиката показва, човешката практика му казва, че там, където е имало опит за налагане на този режим, се е стигало до ужасни страдания, до огромни човешки жертви. Това е преврата в Петербург 17-та година. Ако искат, България, разбира се, 9 септември, цяла източна Европа, Северна Корея, Виетнам, Куба, Китай, разбира се, културната революция, Мао и така нататък, Камбоджа, червените кмери. Ужасни човешки падения и страхоти, които никога не трябва да се повтарят, независимо какъв възвишен идеал на хартия, примерно Маркс или Ленин или който и да било са написали, това не може да се прави след като, за да се случи това нещо, трябва да убиеш, да унищожиш милиони хора и да създадеш новия човек, който нямало да бъде като стария човек. Тук в едно твое интервю споделяш, че трябва да се отговори на предизвикателствата, които са свързани с манипулацията и дезинформацията от страна на играчи, които се възползват от основния демократичен принцип на свобода на изразяване, за да се променят обществените нагласи. Искам да те попитам, ти смяташ ли, че всъщност дезинформацията е най-голямото предизвикателство на Европейския съюз, която застрашава основната идентичност на всяка държава членка? Това е историята, здравеопазването, сигурността, и как може да се преборим с дезинформацията и фалшивите новини? Това е голямо предизвикателство, защото е основополагащ принцип на демокрацията, свободата на изразяване и свободата на медиите, свободата на мнението. От друга страна, тези, които са предизвикали пропагандната война или които искат да променят обществените нагласи, които се борят за сърцата и за душите на гражданите, те се възползват от свободата на изразяване и свободата на мнение, за да налагат един изкривен образ на реалността, за да създават негативно отношение към Европейския съюз, към НАТО, разбира се, страните, организациите, които са противни на режима в Кремъл и които те смятат за техни противници. Между другото, трябва да отворим една голяма скоба. Европейския съюз, включително и НАТО, бяха протегнали ръка към Русия. Ние още от 90-те години демократичния свят искаха да интегрират Руската федерация в структурите на демократичния свят. НАТО предложи, имаше определено няколко години стратегическо сътрудничество между Русия и НАТО. Ние смятахме Русия за наш стратегически партньор. Затова и самата Германия се обвърза толкова много с зависимости от Русия, защото идеята е Русия да бъде част от демократичния свят, което е най-логичното, което е и съм убеден желанието на милиони руски граждани да има и в Русия свобода и демокрация. За огромно съжаление, управляващите в Русия сметнаха това за слабост и фактически отговориха с агресия на протегнатата ръка
от страна и на Европейския съюз, и на демократичния свят. Но да се върна на вашия въпрос. Демокрацията може да отговори само с правила и с истината. Когато се разпространява някаква лъжа или дезинформация, просто трябва бързо да бъде първо проверена и второ да бъде разпространена и истината. Това е както и лечението на някакво онкологично заболяване. Ако не се интервенира бързо, то се разпространява. Сега по глобалната мрежа за секунди една новина може да бъде разпространена до милиони, десетки, стотици милиони хора. Дезинформация е имало винаги в човешката история. Може би един от ранните примери на успешна дезинформационна кампания. Мисля, че всеки един от нас знае при превземането на Троя и с Троянския кон. Но това е било една локална акция на тогавашните сражаващи се или по-точно на тези, които са се опитвали да превземат Троя. Сега новите технологии правят дезинформациите още по-застрашаващи, защото те се разпространяват глобално. И отговора на демокрацията винаги ще бъде, може би, със съжаление, една стъпка по-назад с навлизането на изкуствения интелект, deepfake, с тези нови възможности на технологиите, ще се увеличава опасността още повече хора да бъдат излъгани, така ще го кажа, и да бъдат разочаровани, да се създаде от тях чувство на омраза към Европейския съюз, към НАТО, въз основа на една лъжа. Трябва да върват ръка за ръка първо семействата, образователната система, отговорността на учителите, отговорността на обществото като цяло да възпитава и да предава на младите поколения, че не трябва да се вярва на това, което четат на едно място, в един източник на информация, а да сравняват, да правят своя оценка на сравняване на информацията от различни източници, които са проверени източници, и да не вярват най-вече на сензационни неща, които им се струват много интересни. Така е устроен, може би, човешкия мозък, че привлича се вниманието към нещо, което е много сензационно, много екстремно, което е много интересно, винаги привлича много повече, отколкото, може би, някоя по-скучна новина, която напък е истина и която пресъздава реалността. И много е интересно една друга, за мен е психологически момент. Когато ти обаче имаш вече изграден мироглед, ако твой мироглед е изграден върху това, че примерно Русия е правата, всяка информация, или като казвам Русия, не говоря Русия на Чехов, на Пушкин, на Чайковски, става въпрос за политиката на Кремъл. Винаги трябва да се прави тази огромна разлика между Русия, на културата, на поезията, на музиката, на науката, на милионите демократично мислещи руснаци и политиката на Кремъл в момента и на агресията срещу Украйна. И не само срещу Украйна, Грузия, Молдова. Когато ти имаш такъв изграден мироглед, че смяташ, че агресията на Русия спрямо Украйна е правилна, защото украинците са нацисти, защото те са убили българите в Одеса, защото най-различни други, вярваш на най-различни други дезинформационни кампании, то тогава всяка новина, където и да я видиш, и на най-странния сайт или на най-странната група, новата супер звукова ракета на Русия ще унищожи Великобритания за 10 секунди, примерно, ти си радостен да го видиш това нещо и го вярваш веднага и кажеш, ето, аз съм моето мнение се потвърждава от това заглавие, което виждам.
Абсолютно. И това е едно огромно така, изпускане на ендофини, на хормони на щастието, ако искате, което ти казва, ето, аз съм потвърден в моят мироглед, който го смятам за правилен и тук виждам, независимо къде е, в какъв сайт или където и да било, в която и група, това ми потвърждава моето мнение си готов веднага да го споделиш и да го валидираш на своите приятели. Да, точно така. Аз също ще си позволя отново да те цитирам, тъй като смятам, че това твое изказване е било много ключово на една младежка среща в Народното събрание. Че критичното мислене се създава в образователната система и че ролята на учителите е много важна. Но тук е моят въпрос да те попитам от погледа на член на Европейския парламент от наднационално ниво, какво виждаш, че трябва да се промени в образователната система, за да се създава критично мислене у младите хора? Това, което вие правите, гражданско образование, гражданското общество би трябвало да засили още повече искането към Министерство на образованието и към държавата като цяло, която отговаря за образованието, в преквалификацията на учителите още по-сериозно да се бъде застъпена и в, разбира се, образованието, в педагогическите профили, гражданското образование, каквито примери има, примерно в Германия, какво означава да си гражданин, че имаш права, задължения, че ние живеем в едно солидарно общество, което е изградено върху договора между поколенията, защо трябва да се плащат данъци, защо трябва да се плащат осигуровки, защо трябва да се плащат здравни осигуровки, че да, ти сега си здрав, млад и не ти трябва да отидеш в болница, но твоите родители, твоите баби, дядовци имат нужда от твоята помощ, защото това е солидарността между човешките същества. Същото ще се случи пък, когато на тебе ти потрябва. Това трябва да бъде предавано на младите поколения. Колко хора смятат, че е по-добре да работят без договор, за да получат цялата сума под масата. Да бъдат... Да, аз се надявам, че все по-малко и по-малко, преди беше в България, масово разпространено сега. Все по-малко и по-малко са тези случаи и разбирането защо трябва да сме част от гражданското общество и да бъдем активна част е много важно и трябва да бъде застъпено още в образователната система. Затова и пак ще повторя, отговорността на учителите е изключително висока, не по-малка и на семейството да работи в тази посока, но както и по отношение на разказа за миналото. Особено за последните 100 години. Ние преди малко поговорихме и по тази тема. За мен е много важен въпрос. Мементо мори. Да. А къде виждаш всъщност предизвикателството в комуникацията с младежите, като имайки предвид, че последните 5 години беше всъщност член на Европейския парламент, излъчен от политическа партия ГЕРБ. Смяташ ли, че евродепутатите все пак трябва да комуникират повече с младежите, но по по-различен начин, защото явно изборите го доказват. Младежите не са най-активните по отношение, особено на евроизборите, и с цел увеличаване като цяло активността, тяхната активност по време на избори. Ами това е една много порочна спирала, не само за европейските избори, за всички избори в България. Какво правят политическите формации, когато се съветват с анализатори, с хора, които се занимават с анализи на общественото мнение? Те виждат кой сегмент гласува най-много. Сега в момента аз не искам да противопоставям хора в зряла възраст, които активни, след това пенсионери, хора в неравностойно положение и младежи от 18 до 25 години. И тогава те виждат, че те са най-малко активни. Това е много лош сигнал, защото пък те би трябвало да са най-активни, защото те ще живеят от биологическа, ако искате гледна точка, най-много за тях е най-важно да бъдат активни и те да определят
какво да бъде тяхното бъдеще. Пак по никакъв начин искам да противопоставям, че примерно възрастните хора са мотивирани поради това, че повече следят политическите предавания, телевизии, радио и се интересуват и първи отиват сутрин рано да гласуват. Докато младите хора си имат други развлечения, отиват на разходка и ако остане време някъде при вечер към 5, 6, 7 часа в последните 1-2 часа, ако решат, отиват и да гласуват. Как да мотивираме обаче и политическите партии, тук пак не правя разделение на партии, а по принцип политическата класа да инвестира своето внимание към младите хора, въпреки че знаят от предишни исторически години или избори, че те най-малко гласуват, въпреки всичко политиките да бъдат насочени към тях и повече внимание да се отдели на тяхните очаквания за кариерно развитие, за добри условия за живот, за възможности за образование, за възможности за, пак ще го повторя, за реализация, за създаване на семейство, за добри условия за детски градини, за училище пък на техните деца. Майчинство. Всичко, което е свързано с това да намериш щастието си в своето родно място или в своя роден град. Ако, разбира се, идеята е по възможност всеки да остане там, където е роден, въпреки че има свободата да получи образованието си където иска, все пак е да се върне, пак да направим препратката към нашите възрожденци. Точно след освобождението на България, много млади българи отиват да получат за образованието си по Европата. И след това се връщат и слагат началото на индустриализацията на България в Свищов, в Габрово, в Русе, в Сливен. Първите фабрики текстилни получили образованието си в Лайпциг, в Берлин, в Париж. Абсолютно. Те се връщат и създават модерна България. Затова и Симеон Радев пише "Строители на съвременна България". Това са тогавашните наши предци. Сега имаме още по-лесна възможност всеки да получи образованието, когато иска, където и да било, но стремежът на българската държава трябва да е тези хора да се върнат и да останат в страната и да участват в строителството на новата ни съвременна европейска демократична България. Много съм съгласна. Каква роля би дал на младежките организации, за да може всъщност наистина гласът на младежите да се чува в Европейския парламент? Има най-различни инициативи да са активни в всички възможни форуми, да дават своите идеи на политиците. Политиците могат да са и млади, и по-възрастни, но те да им дават тези насоки, които смятат, че ще мотивират своите връстници чрез една определена политика и по ясно, лесен начин за разбиране защо е важно да се гласува и че това, което те имат днес, не е даденост. Значи, това, аз се опитвам това да обяснявам. Не е даденост, която завинаги е гарантирана, че ще е така, че примерно може да си отвориш телефона, да си купиш днес билет за самолет и утре да си в Мадрид. Това да питат своите родители само до преди 10 на 20 години, айде да кажем 20 години, беше немислимо. Визи. До преди 30 години беше абсолютно забранено. Имаше само много определен кръг партийци и техния антураж, които имаха право да пътуват извън България. Имаше изходни визи, имаше желязна завеса, кльон, кучета, стрелби по границите. България беше превърната в концентрационен лагер, в който нямаше право да припариш до границата. Имаше гранична зона с открит лист. Затова казвам колко е важно да знаеш какво е било и какво сега имаш. Какво е било 1998 година с хиперинфлацията, с заплати от $3 или пенсии от $1-2 и какво имаш сега, когато се оплакваш
колко си зле сега, колко сме най-бедните сред най-богатите, ти трябва да сравняваш каква е била България преди 20 и няколко години само. И докъде сме стигнали сега, благодарение и на европейската интеграция, и да сравниш с Молдова или с някои от другите държави, които все още се стремат към членство в Европейския съюз, но не са там. България е дръпнала благодарение на членство ни в Европейския съюз много, много по-напред от тези страни, които не са в Европейския съюз. И разбира се, че развитите страни в Западна Европа, които не са имали комунизъм и имат много по-дълга история на формиране на сериозен брутен вътрешен продукт, върват напред. Те няма да ни чакат нас, ние да забогатееме и те тогава да започнат да се развиват. Разбира се, че и Германия, и Испания, и Франция си инвестират в своето развитие и те върват напред и ние наваксваме нашето огромно изоставане. Пак казвам, винаги когато се оплакваш от днешния ден, трябва да имаш смелостта и възможността да погледнеш назад откъде тръгва твоята държава, а не да казваш, ама в Париж е по-богато или пък ама защо имат по-високи заплати в Люксембург. Ще имат, разбира се, не са имали комунизъм, ще имат, разбира се, по-високи заплати. Няма как да нямат. Това е много ясно. Но ние не се сравняваме с заплатата в Люксембург, а се сравняваме с заплатата на нашите бащи от 1997 година. Смяташ ли, че всъщност възможностите, които ни предоставя Европейския съюз в момента се приемат за даденост? Да, за съжаление, това е така. Смятам, че много млади хора имат чувството, че това им е гарантирано и де-факто много лесно казват за какво ни е този Европейски съюз. Смятайки, че ако не сме в Европейския съюз, ще има същите тези предимства, които имат сега. Участие в програми Еразъм, разбира се, една от разпознаваемите програми в Европейския съюз, на които ние настоявахме и това се случи да се увеличи тройно финансирането на програмата и колкото се може повече европейски и български граждани да могат да участват в тези програми и да обменят опит с своите връстници от другите страни членки. Не е даденост и може много лесно, ако има успех от гледна точка на ГРУ, това е разлагането на противника, нали? Те така казват по техните шпионски среди. Пропагандната война означава разлагане на противника в тила. Те, ако успеят да ни разложат нас и да убедят млади хора, че Европейския съюз е много лошо нещо за нас, че те ни командват, че тук са някакви платени агенти на не знам си кой, който иска да разруши нашите традиции, нашата история и не знам какво още, да ни накара да ядеме насекоми, да ни забрани Коледа, да ни забрани кръщенетата, да ни забрани какво ли не още, то много лесно може да се случи така, че да загубиме тези свободи, които ние имаме и които смятаме за даденост. Ако ми позволиш да те върна на темата на 70-те български евродепутати, през последните 5 години, кои бяха тези теми, които наистина консолидираха? Защото да, те са излучени от различни политически сили, членуват в различни политически семейства на ниво Европейски парламент, но кои са темите, които наистина консолидираха мнението на 70-те представители? Трябва да кажа, че откакто съм в Европейския парламент, и то не е от 2019 година, още от преди това, да. Имаме тази много добра традиция да се срещаме и да обменяме позиции по важните за България теми всеки месец преди началото на заседанията в Страсбург на Европейския парламент. Всички български евродепутати се събираме и консолидираме нашите позиции по отношение на важните за България теми. Разбира се, Шенген, еврозона, икономически теми, които са важни за българската индустрия, за българския транспорт, по отношение на транспортните работници, на транспортните фирми.
по отношение на защитата на правата на българските общности, останали по исторически причини извън пределите на Отечеството. Тук става въпрос, разбира се, за Северна Македония, за Албания, за Сърбия, но и традиционните български общности и в Молдова, и в Украйна. Там имаме единни позиции и хубавото е на тези единни позиции, че ние чрез нашето участие в политическите групи, където сме, аз в Европейската народна партия, аз и моите колеги, колегите от социалистите в техната социалистическа група, колегите от ДПС в Renew или при либералите, чрез солидни аргументи успяваме да убедиме цялата политическа група да заеме тази позиция. Което означава, ако имаме трите основни групи, ЕНП, социалисти и либерали, които да имат тази позиция, то тогава ще имаме мнозинство в Европейския парламент. Ние сме 17, Европейския парламент е 705. Сега ще бъде даже повече. Повече, да. Което означава, че ако не работиме единно за теми, разбира се, в които сме се обединили, че са важни за страната ни, то много трудно 17 могат да направят мнозинство. Даже, примерно, ние в ЕНП да убедим ЕНП да е на тази позиция, без другите групи също няма как да стане. Затова е много важно, за разлика, примерно, от българския парламент, където си позволяват по-сериозни такива сблъсъци между депутатите, при нас да има една добра комуникация между българските членове на Европейския парламент, въпреки че сме излъчени от различни политически формации, за да може да имаме и да събереме за нашите позиции, които смятаме за важни, мнозинство в Европейския парламент. Затова и някой път малко иронично кандидати или партии, които се бият в гърдите как ще отидат и ще тропнат по масата и как ще защитат българският интерес по един креслив начин, изключително негативно, с насаждане на омраза, с говор, който е абсолютно неприемлив за европейска институция, те де-факто правят огромна щета за България. Защото даже да кажат нещо, което е правилно, ако идва от група или партия или човек, който го казва по такъв начин и се смята за екстремен, той няма да има подкрепа. Гражданите, които гласуват за такива формации, де-факто допринасят за това по-малко да се чува гласът на България. Може би е трудно за разбиране, защото те казват, ние ще защитиме българското, де-факто ще се случи точно обратното. Напълно съм съгласен. Ние имаме една рубрика, която всъщност опознае човека зад евродепутата, и бихме желали да ти зададем така въпрос. Всъщност какво те подтикна да се обърнеш към политиката? Кое те мотивира на времето? Аз съвърших в Германия и по стечение на обстоятелствата един мой състудент германец познаваше от Зарбрюкен една евродепутатка от Германия и ми каза, искаше да я питам дали искаш да направиш един стаж в Европейския парламент. Това беше далечната 99-та година. И аз, разбира се, казах да, искам. Тогава беше много далечно членството на България в Европейския съюз. И аз отидох за 4 месеца от март 99-та до юни някъде, юли, по-точно до началото на лятната ваканция на парламента. Работих в офиса на тази германска евродепутатка. И за мен беше това някакъв нов, така, сюрреалистичен почти свят, където си мислих дали някой ден ще мога да работя или да се върна, да допринеса нещо за България. Тогава България все още имаше визи
И трябваше да имаш виза, за да посетиш Германия, примерно. Имаше огромни опашки с номерца. Трябваше да се наредиш и да идваш през 1 час, включително и през нощта, за да си запазваш реда, за да отидеш, да стигнеш до заветното консулство, където да получиш виза. Тогава направих и по-точно инициирах един парламентарен въпрос до съвета и до комисията, защо страни, които са вече кандидатки за Европейския съюз, трябва да имат визи. И обикалях от офис на офис депутати от различни политически формации тогава, да ги моля да се подпишат тогава беше външен министър още Надежда Михайлова, се казваше, сега Надежда Нейски. И се опитах да се свържа с нея, да й кажа, че ето, сега ще има такъв парламентарен въпрос, за да отпаднат визите. Мисля, че към този момент цялата страна се надяваше колкото се може по-бързо да паднат визите. Това беше нещо като някакъв сън за хората да могат да пътуват свободно. След като свърши моя стаж, разбира се, трябваше да си търся друга работа. Започнах да работя в една германска компания. След това смених в друга, дойдох в България и някакси чувствах, че бавно се случват нещата, много бавно. И когато видях в интернет, че има едно сдружение гражданско, което се нарича Граждани за европейско развитие на България. Ето там съм аз. Гражданите трябва да се развива европейски България по-бързо. Така започна моята и политическа кариера, като паралелно първоначално с работата ми. Първо беше в България, след това в Швейцария работих малко, след в Амстердам. Но бях регионален директор за Централна и Източна Европа на една голяма компания нидерландска. След това започнах активно, се включих в политическия живот като член на ГЕРБ, като кандидат. Първо бях на първите избори за Европейски парламент 2007 година, след това и на вторите и така. Действително впечатляващо. Много вдъхновяващо, да. Аз искам да те питам, какво те мотивира да се събуждаш рано сутрин? Освен будилника, малко философско, но това е много важно за младите хора. Смятам, че сутрин да се събуждаш Нямам и телефона в мене да ви покажа календара. Мотивираме любопитството от предстоящия ден, интересните срещи, които ми предстоят, това, което ще кажа, даже някой път така се случва, че го изсънувам каквото предстои, какво смятам да кажа на моите събеседници и поради това, че аз на началото го казах, работата на европейските депутати не е конвейер, не е скучна, изключително интересна, интензивна, с стотици контакти от най-различно естество, политически, с дипломати, с хора от индустрията винаги водещо е какво можем да допринесеме положително за страната ни. След това, разбира се, ако става въпрос за някаква среща с американски колеги или с колеги от други страни, като например Турция, какво може да допринесеме по-добре за Европейския съюз. Докладчик бях и за митническия съюз с Турция. Много важна тема и за Турция, и за Европейския съюз, как да го модернизираме този митнически съюз. Но общо казано, конкретно на вашия въпрос, с любопитството и очакването на срещите, които предстоят през този следващ ден. Календарите на членовете на Европейския парламент са абсолютно запълнени в Outlook-а. Така, има по часове от сутрин до вечер някакви срещи. Но пък когато работата те окрилява, това е най-важното. Защото те мотивира.
Да, в огромната част от случаите е така. Разбира се, няма как да накрием. Има някои и по-неприятни срещи, които трябва да отстояваш твоята позиция сред хора, които пък си отстояват тяхната позиция, и тогава трябва да имаш добри аргументи. Какво според тебе трябва да бъде посланието на предстоящите европейски избори? Свободата не е даденост и особено за младите хора, те носят със своето бъдеще отговорност, и тази отговорност, за тяхното кариерно развитие, за тяхното щастие, за техните бъдещи семейства, зависи от тях. Ако те смятат, че е по-важно да отидат на разходка или да отидат на спорт или някъде другаде, това, разбира се, тяхно право, въпреки че и в България така има морално задължение да се гласува, но не е отговорно, и пак без да противопоставям поколенията, все пак трябва и да мотивират политиците да се обърнат към тях, чрез това, че те също гласуват и са много важна част от нашето общество и имат определени специфични нужди, политиците да обърнат внимание на техните конкретни искания. Но тук младежките организации са много важни да ги формулират ясно за политиците конкретните искания. По отношение на пенсионерите, горе-долу е ясно. Увеличаване на пенсиите, по-добро здравоопазване, повече срещи с семействата, с така и социални контакти, по-достъпна среда за хора са в неравностойно положение. Горе-долу са ясни. При младежите са по-неясни за политиците какво точно те биха желали да получат. И също така отговорността, която те носят, че гражданското общество не означава джунгла и свобода. Ако се обърнеме пък към заобикалящия ни свят, аз примерно много се дразна, когато звучат коли или мотори и нощно време се нарушава съня и спокойствието на хората от младежи, които смятат, че трябва да карат техните коли из центъра на столицата с 200 км в час и да събуждат всички. Това го давам като един конкретен пример, че трябва да има и отговорност. Много съм съгласна с теб и наистина може би ще заключим с това, което каза, че гражданската активност е една отговорност към всеки, както ние към политиците, така и политиците към нас. Така че много ти благодарим за това твое участие, благодарим ти за твоето време. Знам, че графикът ти е много натоварен, но ние наистина оценяваме твоето присъствие тук и това, че допринесе с този качествен разговор. Ние ще продължим борбата. И откровен, да. Ще продължим борбата с дезинформацията и се надявам ти да си ни в помощ за това. Така че желаем успех, желаем много късмет и естествено качествени избиратели. Благодаря за поканата. Продължаваме заедно тази голяма тема и огромно предизвикателство наистина за борбата, пак ще го повторя, за сърцата и за душите на младите хора особено, да бъде спечелена за демокрацията и за свободата.